В началото на 2026 година българският хранително-търговски сектор се изправя пред криза, каквато не е виждал досега. Днес отброяваме 14 от най-големите супермаркети и магазини за удобство в страната. Всеки от тях е хванат в спирала от предупреждения за печалба, затваряния на магазини и надвиснал колапс. От нишови специалисти по замразени продукти до регионални скъпоценни камъни и почитани национални икони. Нито един формат не е пощаден, докато растящите сметки за ток, безконтролните кражби, натрупаните дългове и кризата с издръжката на живота разяждат основите на индустрия с десетки години история, а дискаунтърите Lidl и Kaufland пируват на развалините. Ако дори добре утвърдените гиганти се доближават до точката на счупване, има ли изобщо верига, която е наистина в безопасност? Нека разберем. 14 място. CBA – умиращият дискаунт за замразени стоки. На 14 място CBA – умиращият дискаунт за замразени стоки служи като предупредителен изстрел за целия сектор. С около 80 магазина в цяла България тази верига, специализирана в замразени храни и основни стоки, влива близо 30% от оперативните си разходи в поддържането на хладилната инфраструктура. Дори при скромни оперативни печалби и планове за разширяване, числата крият опасен парадокс. Непрестанната експанзия маскира бизнес модел, прегъващ се под сметките за ток, заплашващи да изпреварят мизерно тънките маржове. Lidl и Kaufland с техните собствени агресивни рафтове за замразени продукти кръжат наоколо. Ако дискаунтърът за замразени стоки не може да оцелее при енергийния шок, умира ли самият модел на замразени продажби? 13 място. Пикадили. 30-годишният затихващ блясък. На 13 място. Пикадили. 30-годишният затихващ блясък хвърля дълга сянка върху бъдещето на независимата търговия с хранителни стоки в България. Някога стълб на местната търговия в София и големите градове, Пикадили вижда мрежата си намалена драматично в сравнение с амбициите за разширяване, формулирани само преди няколко години. Франчайзинговите такси се превърнаха в нарастваща тежест за индивидуалните оператори, докато минималният пазарен дял на веригата, под 1%, сигнализира за марка, губеща влияние. Под контрола на по-голяма корпоративна структура Пикадили се изправя пред криза на идентичността. Изтичането на членове се ускорява, тъй като икономиите от мащаба се накланят в полза на корпоративните гиганти. Това ли е бавното изчезване на независимия продавач на хранителни стоки в България? Или Пикадили може да обърне десетилетен упадък, преди последната табела да бъде свалена? 12 място. Team Market – колапсът на символния групов модел. На 12 място. Team Market – колапсът на символния групов модел разкрива крехкостта на модела на независима купувателна група под корпоративен контрол. Някога гръбнакът на местния магазин за удобство, T-Market, брои над 400 брандирани търговски обекта, но числата крият бързо разплитане. От придобиването от по-голяма верига, изтичането на членове се е ускорило и пазарният дял е спаднал рязко, влизайки в 2025 година. Обещанието за колективна преговорна сила е избледняло, тъй като бивши членове се отдалечават, разочаровани от загубата на автономия и идентичност. Какво се случва, когато лепилото, свързващо хиляди местни магазини, бъде разтворено от отдалечен собственик? Ускоряващият упадък на T-Market сигнализира за по-дълбока криза на българските вериги за удобство. Такава, при която самият мащаб не може да защити срещу приливните сили, преформатиращи сектора. 11 място. OMV Viva – тихото изчезване. На 11 място OMV Viva – тихото изчезване показва как някога вездесъща марка за удобство може да избледнее почти незабелязано. С над 200 обекта, предимно по магистрали в градовете, мрежата на OMV Viva е започнала да се свива сериозно, тъй като собственикът е обявил затварянето на десетки слабо представящи се обекта. За разлика от веригите, натоварени с видими дългове, предизвикателството на OMV Viva е парично затягане, което тихо задушава местните оператори, докато търговските на едро маржове се изпаряват. Числата са безмилостни, изтъняваща мрежа, минимално разпознаване на марката и структура,
Сякаш с дългове, но гладна за капитал. Как дълго преди последната табела да бъде свалена? 10-то място. Фантастико. Пукнатият регионален скъпоценен камък. На 10-то място. Фантастико. Пукнатият регионален скъпоценен камък представлява поучителна история за сърцето на търговията с хранителни стоки в столицата и югозападна България. Все още до голяма степен независимо, Фантастико изгради репутацията си върху качествени местни продукти и дълбока връзка с клиентелата от средната класа. Но с около 25 магазина и пазарен дял, колебаещ се около 1%, Фантастико е изложено сега на жестоко притискане. Купувачите, смазани от кризата с издръжката на живота, преминават надолу, а дискаунтърите като Lidl и Kaufland примамват дори най-лоялните клиенти с цени, с които Фантастико не може да се мери. Посещаемостта в магазините е спаднала рязко, а последните усилия за обновяване на флагманските магазини не са успели да рестартират растежа. Все още няма обявления за затваряния, но разширяването е спряло, оставяйки Фантастико хванато между нарастващите разходи и свиващ се пул от купувачи, готови да плащат премия. Това ли е началото на края на регионалното наследство в българската търговия с хранителни стоки? 9-то място. Т-маркет замразени. Кризата на замразените хранителни продукти. На 9-то място. Т-маркет замразени стои на острия ръб на енергийния шок в България. С десетки магазина в цялата страна бизнесът зависи от поддържането на всеки рафт охладен. Въпреки това, енергията вече поглъща близо 30% от оперативните разходи. Решението на компанията да затвори слабо представящи се обекти в 2025 и 2026 година е дръзко признание. Дори верига с лоялна клиентска база не може да избяга от нарастващите разходи за хладилно съхранение. За марка, изградена върху обещанието за достъпни замразени ястия, въпросът е неизбежен. Самият модел на замразена търговия на дребно остарял ли е в ера на неумолима енергийна инфлация и свиващи се домакински бюджети? 8-мо място. Кооперативна търговия, провалящият се общностен модел. На 8-мо място кооперативна търговия стои на първа линия на вълната от престъпления срещу търговията на дребно в България. С над 500 магазина, разпръснати по малки градове и села, кооперацията някога се гордееше с ценностите си, управлявани от членовете. Въпреки това числата разкриват жестока реалност. Десетки милиони лева, изгубени при кражби само за една година. Цифра, надвишаваща целия оперативен печалба, отчетен в началото на 2026 година. Веригата сега се подготвя да затвори стотици обекта, признавайки, че тънките маржове във форматите за удобство вече не могат да абсорбират неспирните разходи за кражби в магазините. Схемата за лоялност, проектирана да възнаграждава членовете, се е превърнала в скъпоструваща необходимост, а не в диференциатор, допълнително ерозирайки рентабилността. Докато разходите за сигурност надминават разходите за енергия, кооперативният етос се изправя пред суров въпрос. Може ли хранителен магазин, собственост на общността, да оцелее, когато самото доверие се превръща в пасив? 7. Място. Сувенир наклонена черта деликатес. Премиум спиралата на смъртта. На 7-мо място, малките деликатесни и премиум вериги влизат в спиралата на смъртта. Някога символ на аспирациите на средната класа в София. Веригата сега открива, че по-елитният й имидж се превръща в пасив, докато кризата с издръжката на живота в България се задълбочава. Купувачите, пълнили някога кошниците с органьосьомга и артизанска продукция, тихо дезертират към опростените рафтове на Lidl, където цената побеждава всичко останало. Опитът за противодействие с достъпни линии и кампании за по-ниски цени е донесъл само скромно увеличение на обемите. Числата разказват по-сурова история. Затворени магазини в центъра на столицата и дългова тежест, наближаваща стотици милиони лева. Са все по-малко магазини в експлоатация, въпросът е неизбежен. Може ли премиум продавач на хранителни стоки да оцелее, когато дори средната класа преминава надолу? 6-то място. Пикадили, наклонена черта метро. Изтриването на марката в реално време. На 6-то място Метро Кеш и Кери се изправя пред реалното изтриване на марката.
След стратегически преглед на операциите в България, известното название постепенно изчезва от търговските зони на страната с замайваща скорост. От десетките обекта, съществували някога, повечето са в процес на преориентиране или намаляване на асортимента, заличавайки десетилетия изградена идентичност на търговия на дребно. За служители и общности преходът е рязък. Един ден местен метро на следващия корпоративен ребранд с малко от оригиналното обещание на веригата. Предупрежденията за печалба потвърдиха онова, от което мнозина се страхуваха. Натиснатите маржове и натрупаните дългове не са оставили метро с никаква пътека обратно към независимостта. Когато марка изчезне, но магазините останат, какво всъщност се губи? Пето място. Била. Бомбата с часовников механизъм на дълговете. На пето място. Била България представлява бомбата с часовников механизъм на дълговете на хранително-търговските вериги в страната. Някога стълб на супермаркетното предлагане, Била сега се спъна под тежестта на задълженията към австрийската майка компания. Фактор, изяждащ вече тънките маржове. Корпоративната собственост е превърнала тази национална верига в акт на баланс по въже, при който всяко увеличение на разходите рязва тънките печалби. Броят на магазините остава значителен с над 100 обекта, но натискът за намиране на икономии е принудил намаляване на секциите за пресни храни в множество локации, отстранявайки традиционната точка на диференциация на веригата. Само лихвената тежест сега заплашва да изтрие печалбите от скромен ръст на приходите, оставяйки бизнеса изложен дори на най-малкия шок. Докато Лидъл е изтласкал Била извън топ 3 по пазарен дял, въпросът става все по-неотложен. Може ли супермаркет да оцелее, когато балансовият му отчет е програмиран да експлодира? Четвърто място. Карфур България, хванат между дългове и технологични сривове. На четвърти място. Карефур. България се оказва хванат между нарастващ натиск от страна на прякото си конкурентно обкръжение и поредица от оперативни сривове, застрашаващи да разкъсат ценностното му обещание. С хипермаркети в най-големите градове Карефур би трябвало да е крепост на достъпността. Вместо това, веригата се изправя пред дългова тежест, сегашната засенчва способността и да се конкурира по цена или да инвестира в основите на съвременната търговия. Най-видимата пукнатина се появи в 2025 година, когато сериозни проблеми с системите за управление на наличностите оставиха цели рафтове празни. Разходите за обслужване на дълг сега ерозират всеки марж, а репутацията на веригата за стойност се разрушава в реално време. Как дълго може супермаркет да оцелее, когато едновременно се срутват и технологиите му, и финансите му? Трето място. Кауфланд. 25-годишната институция, прохождаща на крака на трето място. Кауфланд, 25-годишната институция, прохождаща на крака, се балансира на острие на нож между наследство и ирелевантност. С над 60 хипермаркета и пазарен дял, задържан на около 16%, Кауфланд би трябвало да е недосегаем. Въпреки това, предупредителните знаци са невъзможно да се игнорират. Първото тримесечие на 2026 година донесе ръст на продажбите, но този растеж маскира по-дълбок проблем. Разходите за запазване на лоялността на клиентите се превърнаха в воденичен камък. Схемата за лоялност, някога символ на отдадеността на купувачите, сега изсмуква стотици милиони лева годишно в разходи за осребряване, разход, влачещ се срещу всяка линия на маржа, докато анализаторите все по-настойчиво поставят под въпрос дали възвръщаемостта оправдава разхода. Под повърхността Кауфланд се изправя пред пълноценна криза на идентичността. Опитът на веригата да се позиционира едновременно на премиум и стойностни сегменти я е оставил изложена на всички фронтове. Ако дори този средно премиум гигант може да бъде разклатен от разходите за лоялност и ерозията на ясността на марката, какво казва това за бъдещето на лидерите на българските супермаркети? Второ място. Лидъл България. Коловозът. Губещ почва. На второ място. Лидъл България. Локомотивът на хранително-търговските вериги в страната открива, че доминацията му е разклатена от сили, които вече не може да контролира. С над 130 магазина и значителен пазарен дял Лидъл
Дълго е бил барометърът на сектора. Но дори лидерът не е имунизиран срещу колапс. Затварянето на редица по-малки обекти между 2025 и 2026 година бележи първото значително отстъпление от нови пазари от поколение. Дръзко признание, че икономиката на бързото разширяване е счупена. Докато общите приходи са нараснали в първото тримесечие на 2026 година, реалността под нея е далеч по-крехка. Маржовете на печалба са под неумолима атака от перфектната буря на нарастващите разходи и ценовата конкуренция. Онлайн подразделението на Lidl, някога приветствано като бъдещето, сега губи пари. Загубите се натрупват, тъй като разходите за доставка до дома надвишават тънките приходи от цифровите кошници. Дори ценовото обещание на Lidl се изправя пред нова реалност. Неумолимият марш на Kaufland е установил таван за това докъде гигантът може да тласка цените, без да жертва собственото си оцеляване. Посланието е недвусмислено. Ако лидерът на пазара затваря магазини, съкращава разходи и наблюдава как онлайн залозите му се провалят, тогава никоя верига в България не е в безпечно от структурния шок, тъй като разкъсва хранително-търговския сектор на нацията. Първи. Място. Метро / Фантастико премиум. Събитието на премиум изчезването. И накрая, на първо място, премиум хранително-търговският сегмент в България се изправя пред събитието на премиум изчезването. Сценарий, какъвто малцина в българската търговия на дребно са си представяли. Близо 30 години Фантастико и тесният кръг от премиум търговци са били синоним на качество, доверие и тихото самочувствие на средната класа в София и другите големи градове. Елегантните витрини блестят от стотици обекта, закотвяйки луксозни квартали и търговски центрове. Въпреки това, в първите месеци на 2026 година тази икона стои на ръба на пропастта, прощупана от същите сили, преформатиращи целия сектор. Числата разказват история на противоречие и нарастваща опасност. Продажбите на премиум хранително-търговски вериги са нараснали скромно в първото тримесечие на 2026 година, а размерите на кошниците са нараснали за последната година. На повърхността бизнесът изглежда устойчив. Но под този лак предупредителните светлини мигат червено. 10 локации са планирани за затваряне тази година. Всеки потъмнял магазин видим маркер на отстъпление от някога ценени местоположения. Толкова рекламираните органични и биологични гами, въведени като сигнал за иновация и уместност, са отбелязали срив в продажбите. Болезнен отпор от клиентска база, сега безмилостно съсредоточена върху цената пред принципа. Дори след добавянето на стотици нови продукти в опит да се разпали отново ентусиазъм, пазарният дял на веригата е спаднал до най-ниското ниво за поколение. Сърцето на кризата е структурно. Моделът на премиум търговията, качествени съставки, по-елитна опаковка, обещание за нещо по-добро, разчита на клиент, желаещ и способен да плати за разлика. Но кризата с издръжката на живота е изсушила тази желание. Средният доход на домакинствата в България стагнира и среднокласното ядро. Някога пълнило кошниците на премиум магазините, тихо дезертира към Lidl и Penny, където седмичното пазаруване вече не е знак на аспирации, а битка за оцеляване. Неумолимият марш на дискаунтърите не само е откраднал пазарен дял, но и е установил нов таван за това, което българските купувачи ще платят за качество. Старото обещание на премиум търговията – това не е просто храна, това е качество. Сега звучи кухо за милиони, които просто не могат да си позволят да се интересуват. Магазинната икономика е станала безжалостна. Сметките за ток и оперативните разходи изяждат всяка точка на маржа, докато разходите за рационализиране на асортимента и провалените продуктови залози се натрупват. Нетният дълг на компанията оставя малко пространство за грешка. Всяко затваряне, всяко съкращаване на асортимента, всяка провалена иновация отхапва от аурата на непобедимост, обграждала някога марката. Дори най-лоялните клиенти преминават надолу, а прочутата лоялност на веригата вече не е достатъчна, за да я защити от събиращата се буря. Може ли България наистина да загуби премиум хранително-търговския си сегмент? Въпросът вече не звучи риторично. Изчезването на премиум хранително-търговския сектор
би бележило не само края на търговска ера, но и сигнал, че старите правила на качеството, наследството и лоялността към марката вече не гарантират оцеляване. Структурният шок, сега разкъсващ българския хранително-търговски сектор, е дошъл за своята корона. Ако дори премиум търговията може да падне, каква надежда остава за всички останали? При всичките 14 вериги моделът е недвусмислен. Мащабът, наследството и дори премиум брандингът не предлагат имунитет, тъй като дълговете, ценовите шокове и ерозиращата лоялност изкормват старата хранително-търговска наредба. Данните – хиляди затваряния на магазини, изчезващи маржове, нарастващ риск от несъстоятелност, сигнализират не само за индивидуални провали, но за системно разчистване. Хранителното бъдеще на България се пренаписва в реално време, докато Lidl и Kaufland пируват на развалините. Какво ще се счупи следващото е изборът на нацията.